Наплюнчи го. Ти снимаш ли, бе? Пендел. Нали тестваме се? Това е сурово. Вземи камъче. Тук няма да може. Ти си тръгнал да го цепиш на... Не по жилите, бати. Не ще не виж колко е дебел. Тръгна. Като това, ако беше с мора, до сега си го направил на стружки. Дървото да не нож на стърготини. Не ще. Гледай си за... Гледаш пръстите. Представяш си, бе. Тук има някакъв чвор, трябва да обърнем. Цепи по-бързо, че ми свърши картата. Няма начин. Ще усече това клон, бе, бат. Ей, маме ти диба! Нище. А защо не е необходимо сцепено това дърво? За да пробваме ножа. Забравих. Свърши, не вика карта. Не ще. Не ще, защото си го подкарал, виж как си го... Не как съм го така. Долу е... Тук има някакъв чвор. Освен чвора и долу е наобратно на жилите. Какво е наобратно? На жилите, както върват това.
Определено наденичките ще ги изям с голям кеф. След положения труд. Безмислен. Оф. Това няма да се цепи никога, Васко. Трябва И аз брадва. така мисля. Ох, мамата ми се еба. Ньохка. Напълни ли е вода, бе? Снимаме филм на ужасите. Прави матунинг. Мамо деба, мамо деба. Клипче ли? Еба си разцепиш дървото. земята. Еба го дървото го еба. Ех, секирката ми беше в работилник. Ще го сцепя. То се запали, бе. Всъщност това не е батонинка, палене на огън чрез триене. Искри. Извади го, че се заглави. Ще го сцепя. Пуска. Чакай да се порежа, че си е майка. Имам аптечка, бе, споко. Бинтия комарли. Ще го изпълним ампутация. Не в камъка. А? Теди дърваря. Така. Така няма да има добра опора. Его чвор. Има почвор, пичове. Откажете се. Що? Дай един клин, бе. Да направим от нещо клин и да го удара. Да го вкарам вътре. Не, честно, теста не се призна. Дай сега тук ножа до това, до обектива така. Прекарай го, ръба. Ето, отзад всичко е точно. Не съм го наранил. Да. Дай, дърво. Ето го гадният чвор. Който преба цялата работа. Оф. Изпотих се. Водичката е на коларския път. Ама каква?